Нещо, което не е типично за служебни правителства, направи това служебно правителство, по-скоро служебните министри, много кадрови промени, шефове на държавни институции. На вас наложиха ли ви се такива смени и как гледате на работата на тези институции като наместник тук на държавата? Значи аз не приемам себе си за наместник. Аз съм представител на държавата на местно ниво с координираща функция, като всички държавни учреждения, принципалите им са министерствата. За действията на министрите не мога да отговарям. Това е тяхната визия за техния екип. Знаете, това е типично и в спорта, и в бизнеса, всеки ръководител да си дойде с екипа. Екипа му преценява къде вижда слаби звена и защо трябва да се променят. Аз нямам тази функция, нито тази възможност, нито ми е вменено от закона. Аз отговарям единствено и само за екипа на областна администрация. При нас... Тоест не сте правили промени? Не, не съм правил никакви промени в областна администрация, нито не, нищо, а в другото нямам, пак казвам, нямам такава възможност, тъй като аз не съм пряк ръководител, да кажем, примерно нито на бюрото по труда или на сектор образование. Те си имат принципал и това е техния министър. Аз съм с координираща функция. А като впечатление от работата? Все още периодът ни е твърде кратък, на който мога да дам оценка. Знаете, аз нямам даже и 100 дни. Бих се радвал и да ги нямам, за да получим едно редовно правителство. Но бъдещето ще покаже. Да, но сте компетентен по въпросите на земеделието. Това беше в ресора ви и на заместник областен управител. Накратко за стопанската година, която приключва. Имаме месец до Димитров ден. Има една стара сурвакарска така скоро поговорка, с която децата на времето са сурвакали и там е казано Димитров ден да не свари с препълнени хамбари. Тази година за мен, като човек от бизнеса, ще бъде една не лоша година. Да, не е перфектната година, но помним и по-лоши години. Все още жътвата на всички култури не е приключила. Не можем да дадем крайна оценка. Доколкото знам, цените на международните пазари се движат динамично, но това е абсолютно нормално и се случва и в нормални години. А сега с конфликта до нас... Знаете, двамата най-големи играчи на зърнените пазари в Европа, Украина и Русия, единия не може да излезе, а другия му е забранено да излезе на този пазар. И нещата са малко или много непредсказуеми. Недоволството на зърнопроизводителите, как го приемате? Най-вероятно са прави за себе си. Но ние имахме разговори с организацията на зърнопроизводителите и им обясних, че като част от Евросъюза ние трябва да спазваме европейските директиви. А ако не искаме да попадаме на санкции, както попада в момента Унгария, Полша, това е европейска директива. Европейския съюз се разписал мярката за безмитен внос на зърнени култури. Те имаха претенции при мен тези култури да бъдат просто транзит, да не остават в България, да не се смесват с българската стока, което мисля, че министър Гечев го направи, сложиха се допълнително фитосанитарен контрол и се следи къде отива вноса, как се съхранява и къде се изнася. Много сериозно стои въпроса с липсата на дърва и високите цени на горивата. Как се проектира върху нашата област? В постоянна връзка съм с директорите на горските дружества, които са ни уверили, че всички ще получат дървата си на 100%. Срещат и днешни трудности заради той обновен нов механизъм, който бе приложен в началото на годината, който преобърна цялата система на 180 градуса. Но имам тяхното пълно уверение, че всички ще си получат дървата. Движат се нещата по заявки от кметове. Като количество, какво са поръчани? Огромни са. Искам да ви кажа, че ако миналата година, казвам съвсем образно, са поръчани 10 кубика общо дърва, примерно за област Добричка. Тази година са поръчани 40 кубика. Нали ви е ясно, че гората, там всичко се предвижда, всичко е на етапи, не можеш да влезеш да сечеш на свое воле. Предвиждат се, нали, правят се някакви прогнози, но никой не е прогнозирал 300% увеличение на нуждата от дърва за огрев. Заради това и министъра на земеделието спря пренасочването на дървен материал към фабриките, които работят за целулоза и така нататък. Доколкото
Четох в пресата, е спрян износа за Гърция и там дървата са скочили, тройно е скочила цената. Това нас не да ни успокои, но може да бъде просто факт, че при нас ще се случат нещата. От 15 октомври започва набирането на мнения, на предложения за републиканските пътища, за ремонти. Виждате ли рационален ход в тази кампания на Агенция Пътна инфраструктура? Тъй като пътищата, като че ли всички ги знаем, въпросът е на ресурси и на действие. Мисля, че това е една добра политика, която може да бъде наложена и в другите министерства. Министерствата, според мен, а и централната власт, трябва да почне да се открива повече към гражданите, да бъде наистина в тяхна полза, а защо да не приемат тяхните адекватни предложения. Ето сега казвам, ако цялата общност на област Добрич се обедини около идеята да имаме медицински факултет и всички общини се пуснат подписки в гражданите и те го заявят при Министерство на образованието, защо да не се случи това? Може би тук се гони да се сравнят най-наболелите отсечки, като там се търси резултат, къде наистина гражданите са абсолютно притеснени от състоянието на пътищата. Да, в нашата област е известно, че пътната ни инфраструктура е в много тежко положение в повечето си части. Правили сме срещи. Аз съм ходил и два пъти изрично до София, за да се осъществи и наистина да почне да се асфалтира и пътят Кардам Добрич, който в момента в едната си част се отремонтира, се изкърпва, ще бъде подложен биндер до началото на зимния месец. И също така работи много усилено и върху инфраструктурата вътре в самата митница, тъй като тя е много изоставена от много години. Аз въпреки всичко мисля, че е добра идея. Поне да бъдат чути хората.